Аз съм силен. Да, точно така, моето момче. Силен си, за това ето. Мамо, аз съм силен. Гледай сега. Вадя дърветата като репички. Опа! Ама дума да няма, моето момче. Много си силен. Ела, ела. Ела за малко. Какво? Сега. Какво? Ела, де. Какво? Сега да изхъбиш малко енергия, че да покажеш колко си силен, моето момче. Ох, на мама. А така? Да. Тръгвам за дън горите ти, Лилейски, да намеря змей и да се преборя с него. Довиждане, мамо! Чакай, моето момче! Какво има? Я се върни тук. Ела, да те посъветвам нещо. Майчин съвет. Я първо ти вземи се ожени. О, и мамо. Няма да ти трябва змей, ми ти ще си го имаш вкъщи. Мамо, никоя не ме иска. Как така? И желязка ли? Ами е така, да, и желязка.